Ето ни с деската на това хубаво кътче. Много приятно. Знаеш ли, че с нощи това кътче ни беше на партито на Нова телевизия? Позиционирано, снимаха се хората на него. Въобще беше много приятно. Но сега няма си говорим за партито с теб. А ще ни разкажеш този сезон какво да очакваме от теб. Така е, за този сезон съм приготвила нещо много интересно. Този път, за разлика от миналия сезон, ще те запозная, както теб и нашите зрители, с хора, които са известни не само в социалните медии, а са известни и в медийното пространство. Те са известни за това, че са постигнали значими успехи през годините в тяхните сфери. Това ще бъдат хора от най-различни сфери. Например, пак си избрала силно цветни, щури хора, не просто интересни популярни хора. Не само, че са популярни, но определено много интересни хора, които бягат по някакъв начин от медийното пространство, което също ги прави още по-значими за мен. Но това, което мисля, че ще ви направи силно впечатление, е, примерно, някои от моделите, с които ще ви запозная. Даже мога да кажа, че първото видео ще започнем с модел, който се превърна в модна икона в България. След това ще ви запозная с моделка, която вече е стъпила на ревюто на Карл Лагерфелд, само на 17 години. И малко по-различен модел, с по-изящни форми. Тук в България, но не е българка. Тя е от Сърбия, но живее в България. След това със сигурност ще те запозная теб и нашите зрители с хора, които знаят как да повдигат адреналина. Професия адреналинг. Не знам дали ти говори нещо или не. Знаеш ли, много е интересно, че ще ви покажа човек, който пристигна специално от Нью-Йорк, за да ни запознае с неговата професия Personal Shopper. Какво значи това? Personal Shopper. Това е човек, който има за цел да пазарува. Тоест, ти си го наймаш, за да ми пазарува. Точно така. Добре, че хубаво. Но той се води и стилист. Дрех. Аха. Така че той се води и стилист, аз също така го наричам и жертва на модата. И специално за някои от моите герои ще лета до Милано, защото искам да се запозная лично с човека, който се грижи за косата на Донателла Версаче. И познай, той е българин. Този човек... Наистина ли? Наистина е българин, да. Вече говорихме по телефона с него, всичко потвърдено. Вижте. Съвсем скоро ми предстои хващането на самолета към Милано, така че нямам търпение да издаде тайните за Донателла. С нея. Да, някакси. Ако имаме късмет, може да пием кафе. Кога точно трябва да й прави косата и отиди точно тогава. Абсолютно. Аз много искам да разбера, между другото, каква е нейната тайна за нейния рус цвят. Знам, че ти си блондинка, така че мога да ти знам, примерно... Искам точно всичко, да. Точният цвят на косата и да. Днес всъщност ще започна с първото ми видео. Това е една невероятна и незабравима среща за мен с Ирен Онтава. Ирен, аз съм работила много с нея. Ей, че хубаво. Да, тя бяга от медийното пространство през последните години. Не знам дали си забелязала, но специално за теб и за нашето предаване с Отзова покани по един много така специален повод за нея. Мисля, че е един страхотен човек и нямам търпение да покажа интервюто с нея. И аз, айде да гледаме. Живота на една популярна личност в България? Въпрос на гледна точка. Със сигурност е изключително приятно, когато се разхождам някъде. Около мен има хора, които ме познават и ми се усмихват доброжелателно. Но има и хора, които те поглеждат сякаш с един поглед. Те вече имат готова представа или мнение от някъде за теб, което със сигурност е далеч от моята същност. Коя е Ирен Онтава? Аз съм деликатна личност, много сърдечна и отзивчива. Днес се намирам на едно специално място за теб. Специално ти ме покани тук, защото се зае с сериозната задача да организираш един конкурс за красота. Но не е какъвто и да е конкурс, а малко по-различен, малко по-специален. За мен бе чест да организирам подобен вид конкурс. Защото красавици България, дал Бог. За мен това просто не е един конкурс. То е един истински апогей на българската и тракийската култура, който е вплетен в красотата на българката. Всъщност царицата на виното поставя началото на гроздобера. Какво беше важно за теб да видиш в тези момичета? Това, че те наистина бяха толкова красиви всички и ни беше много трудно да изберем
една царица на виното. Смятам, че момичето, на което се спряхме, тя носи у себе си едно невероятно очарование. Тя е състрадателна, тя е много отзивчива и прекрасно младо момиче. Старосел е място, на което човешката цивилизация е процъфтявала хилядолетия назад във времето. Добре. Енергията е неповторима. Любител ли си на виното? Ценя хубавото вино. Разбрах, че имаш няколко тайни за красота, свързани с вино. Има прекрасни винени терапии. Забележително е, когато просто кожата ти става абсолютно като нова. Те правят пилинга с самото зърно, с люспата и с семката на гроздето. По-специфични сауни, парни бани? О, да! О, тук е раят. Има студена стая, да. Ледената стая, по-точно. С ледени кристали. Следените кристали. О, разкошно е. И хубаво е да се комбинира с сауна. Да речем, може или първо парната баня, след което вече сауна около 90 градуса. По-лесно ли е според теб в днешно време да станеш модел? Имаме социални медии. Моделките Джиджи Хадид, Кендъл Дженър, Бела Хадид, те като че ли станаха популярни много по-бързо от Клаудия Шифър, Синди Крауфорд, Наоми Кембъл, просто защото имат социалните медии. Тоест, имат техните профили, които ги популяризират. Известността, която се придобива от този вид социални медии, не е никак за пренебрегване. Да, чудесно. Днес се случва всичко много по-лесно и много по-бързо, благодарение на тях. Но да не забравяме, че може би за по-дълготрайният успех е необходимо наистина ти да покажеш своите качества. Разбрах, че си пробвала да бъдеш водеща на новини в българска телевизия. Исках и това да направя. Исках да пробвам. Спечели ли те? Беше ли твоето? О, да, беше, но беше много трудно за мен. Явно не бях готова. Има ли нещо, което хората не знаят за теб? Първата ми реклама за шампуан. Трябваше да бъда в една вана, така навсякъде камери, фотоапарати, наредени в ваната, с кърпа, гола естествено във вана, просто с кърпа покрита и да държа шампуана. Ей, Бог ми, какво стана? Хлъзнах се. Дали да се държа шампуана, дали себе си, дали кърпата. Кое задържа? Не, естествено, че кърпата. Кърпата? Естествено, че кърпата. Каква е любимата визия на Ирена Онтева в ежедневието? Лятото? Най-любимият ми аксесуар са къси дънкови панталонки, маратонките и тениската на моя син, която вече не му става. Кой е твоя идол за стил? Имаш ли ти самата модна икона? Харесвам Катрин Зита Джонс със своя така невероятен стил. Да, харесвам и Виктория Бекъм. Имам рокли, да, имам рокли на Виктория Бекъм. Щастлива ли си днес? Днес изключително много. Ти ме прави щастлива, защото наистина ме направи още по-специална. Много се радвам, че ни показа Ирен, защото не я бях виждала наистина от доста време и се радвам за тази хубава инициатива, която правят. Абсолютно. Това е един конкурс, който аз бях доста впечатлена от него, защото е доста по-различен от конкурсите, на които сме свикнали. Да. Да видиш момичетата под народни носи, нали, без високите токчета, просто е нещо различно. Ама и ти опита някои от хубавите неща, там видях. Да, искам специално да благодаря на Ирен за тази покана, където тя ни покани на това страхотно невероятно място. Аз успях да опитам някои от нейните тайни за красота, които няма да забравя и определено ще повторя. Аз мисля, че ние бихме могли също от панела да се включим момичетата в някакъв конкурс царица на виното. Не за външния вид, а въобще за... Любителите на вино. Да, така с консумацията на вино. Да, може да има и такъв конкурс. Ценители, нека кажем. Ами, айде, ние сме ценители, не сме да се наливаме с вино. Така че царица ценител на виното, нещо такова. Ами ето, ако някой ни чуе, да нови покани. Да, готови сме да дойдем където ни поканите. Много хубаво, Деска. На следващата среща ще кажеш и с кого ще или ще изненада? Следващата среща ще бъде с човек, който мога да кажа, че доста интересен и е стъпил на сцената на Евровизия. Няма да издам кой е той, защото искам да изненада, но е изключителен талант, невероятен глас
И смея да кажа, че той е персонаж, който е известен за това, че пее поп и джаз, да кажем, музика, а пък най-добрата му приятелка е в поп-фолк индустрията. Впочвам да се чувствам като в маскирания певец. Да, даваш ми някакви жокери. Давам ти много жокери. Значи, това кое? Да, може. Иначе приятелката е поп-музика, той прави приятелката джаз. Приятелката му е една от най-известните в поп-фолк индустрията, а той не се занимава с поп-фолк и никога няма да пропее поп-фолк. Също така, пък е писал песни и текстове за поп-фолк индустрията. Добре, само поне ми кажи, нали ти не участваш в маскирания певец? О, не, аз не мога да пея. Добре. Така че спокойно. Да, той има и някои, които не пеят толкова добре. Какво само ще ми признаеш? Ами това, което искам да ти кажа, е, че наистина от тук нататък ни очаква една незабравима поредица. Чакам 10 нетърпение. Поздрави на Ирена, ако се чуете след това видео. Аз отивам при